Да, здравейте, искам да поръчам една пица. Какво? Не сте ли Доминос? Абе, ще дам на тебе една пица аз, бе! Каква Доминос, бе? Кой си ти, бе? Ало? Поръчам една пица. Сега от гласа ми ще стираш, ще пратата с пица. Няма се подигравате с мене. Цял ден ми звъните. Каква е тази пица? Доминос било. Айде, де! Боже, Боже! Забрах да го изключа. Аз го държа на самолетен режим. Цял ден ма търса, цял ден! Да ви кажа ли откъде? От погребално бюро Покой. Ето. Ами аз? Сега да ти си рок гърлото. Аз сега ще направя телефон. Да знаеш, че дам частния номер в полицията, да знаеш. Да знаеш! Това е частен номер!